Тук знаем с колко хиляди тона е спаднал производството на българско мляко през изминалите 5 години. От 2015 насам родното производство само на краве мляко е спаднало с 300 хиляди тона. По този начин ли стимулирате младите да се развиват в този сектор? Вие сами унищожавате един от най-важните български поминъци. Вие сами казвате, няма нищо по-хубаво от родната продукция. Вие искате вашите деца да ядат чисто хубаво българско мляко и в следващия момент заставате и казвате, за вас помощ няма да има, оправяйте се както знаете. По този начин ли вие подкрепяте българското производство? След 20 години кой ще работи в този сектор? Ние младите, понеже аз и мъжа ми сме 4-то поколение в нашия сектор с дойните крави, познаваме изключително много хора в нашата позиция, които казват, че те отказват и няма да се занимават с този бранш, защото бъдеще не виждат. Значи, аз съм юрист по образование по принцип. Избрах да остана, защото този сектор действително ми харесва и се чувствам изключително добре, когато знам, че произвеждам нещо, което българският народ може да консумира и с гордост да каже, да, това е хубава, качествена българска продукция. И също така, като юрист, мога да ви кажа едно. В българската конституция е заложен принципа за народния суверенитет. Това означава, че властта проистича от народа. По този начин ли вие представяте интересите на вашия народ? Това мога да задам като въпрос. Господин премиер, виждате ли, че тук има и ние всички сме умни, освен че доят кравите, тези хора, те имат и мозък, и акъл, и разсъждение, и образование. И бих казал, много по-голяма подготвеност и национална отговорност, милееща за България, българските деца и продукти, отколкото хората, които стоят в тези министерства, които гледат как само да отбият тези хора, да си тръгнат и да видим какво ще направят следващия път. Те няма да дойдат, ще се откажат. Не, господин премиер, ние няма да се откажеме. Ние ще защитим българското, а вие ще бъдете принудени да го изпълните, защото вие не обичате думата на нашата среща, казвахте принуда. Но това не е принуда. Това е необходимост, която трябва да стане. Да запазим българското производство. И аз се надявам, че като истински българин да излезете мирно, да чуете тези хора, да дойдете сред тях и да им кажете това, което искате да им кажете, а не както преди малко в Министерството на земеделието казаха на въпроса на хората. Вие готови ли сте да изпълните нашите искания? Те казват, ние каквото има сме написали на сайта. Това ли е позицията на Министерството на земеделието? На сайта. Това ли е, колеги? Колеги, здравейте! Казвам се Иван Мехенджийски, председател на Асоциация на български породи говеда и фермер от Смолян. Искам да кажа, че е срамно, недопустимо български министър на земеделието да нарече българските животни от породите овце и говеда домашни любимци, които не произвеждат. Това са животните, които са измъквали държавата от 3 национални катастрофи, които се отглеждат в най-трудните необлагодетелствени райони на страната. В Родопите те останаха алтернатива на тютюна и ако заличиме и това, там няма да останат хора. Срамно беше това понижение на ставките на нашите породи говеда и ние твърдо настояваме да бъдат изравнени, както беше в предишния програмен период. Преди няколко дни излезна доклад, беше публикуван доклад на Европейската комисия относно приложението на общата селскостопанска политика и в този доклад основен акцент е устойчивото развитие на регионите, на фермерите, както и по-правилното, по-справедливото разпределение на средствата към рисковите сектори, чувствителните сектори, животновъдство, зеленчукопроизводство, оранжерийно
и необлагодетелствени райони. Но какво става в нашия план стратегически? При млечните ферми намаляване на субсидията по вързана подкрепа с 30-40%. Застрашените породи също са унижени с ниските ставки. Настояваме това да се коригира. Не може нормалните европейски държави да вървят нагоре, а нашия план точно в обратна посока надолу.